Съсипана съм. Обаче от кеф. За 31 години, освен 3 милиона тъпоти едно свестно дете, сътворих и моя лимитирана колекция с парни облекла. Съвместно с моите и вашите приятели от българския бранд Естрея Марина. 100% естествени устойчиви материи и лейни памук първа класа. Иди ми да друсна едно дунаско от Равсбе. Почвам да показвам, защото имаме 4 шедьовъра, ако не му броим и мен, шедьовър на майката природа. Всичко е шито специално за мен, респективно за вас. Това не са някакви китайджоси с пришити етикети у некое смръдливо мазе в Иленци. Предупреждавам, че бройките са страшно малко и само най-бързите ще се уредят. Почваме със сет, къси панталони и топ солер. Значи това, ако го видят Долче и Габана, отзаде ще ритнат батиканската камбана. 100% премиум памук, такъв изящен релеф няма и горно тракийската низина. Панталонките с ластик издължават бедъра неоперативно. Макар че е неоспорим факт, че никой не се интересува от дължината на бедъра от триъгълника между двете бедра. Топа е с невероятно деколте лодка и погледнете ръкавите, пеперуда и половина. Комплектът го има в различни размери, но докато гледате това може и вече да го няма. Кимоно в кралско синьо с сървърчна бордерия на гърба. Цвета е Алю Бъркингам. 100% висококачествен дишащ памук. Отново го има в различни размери, перфектната дължина и прикриваше мандурите отлично. Стои просто феноменално, вижте гърба, вижте ръкавите. Чувствам се като морска сирена с вена разширена. Същото кимоно го имаме и в топъл бежев нюанс. Одеждата на десетилетието на метката на божествата, униформата на халкидики чикирики. Мултифункционални са и с тях може да се джиткат и не само по плажа, а на бар, на ресторант, на разкотка. Перфектни са и за спешни случаи, докато се шляеш дома гибиджу сутрин на куриера с раздумка на вратата се едно ще превзема троя. Ето демонстрирам ви една вечерна визия с него. Перфектният туалет да набутам мъжа ми с стил 100 евраки за бело вино и лавраки. И последното бижу в колекцията дълго кимоно, 70% памук, 30% лен. Нежно, ефирно, красиво, с невероятна дантела, изящни ръкави. Има коланче. Коланчето е с пискюли, защото всяка расова кобила трябва да има пискюл. Страни е с цеки, ако искаш да покажеш бедър, има как. Ако се явите с него на плажа, единственото, което ще чуете е Клеопатра, ела в моята шатра. Не обичам нищо масово, нищо, че на млади не съм участвал в 2-3 масови боя, но за това колекцията е супер лимитирана. Който се вреди с тези Вейлинджов, ще може да си ги носи години наред, защото качеството е без компромис. Вече няма само мъжа ми да мрънка, че ма носи на гърба си, ами не ви. Отивайте бързо на сайта на Естрея Марина, докато има бройки, защото в може всичко да е финито. Ако нещо видите зора, пишете ми, веднага пращам линк. Всичко пристига при вас в Оксиджос опаковка, късането и доставя по-голямо удоволствие от късането на нервите на мъжа ви и като дърт далавера джийка сам в момента съм ви издействала намаление на цялата колекция. Нали знаете, на плажа подрехите посрещат, поцелулите изпращат. Поне по първия критерий тази година грешка нямаме.